Не. Мирон... Това е за All Stars. Значи, сезон. Мирон е... All Stars ще бъде с това какво нещо е дрехата? Почувствах се в нея много така, тялото ми ни придоби врателиви движения, допира на мека кожа, аромати, косми и много ми подействаха. Чак ме припотиха. Че ти косми си имаш и преди това, каква да, е? Но някак си такива нежни на допир. Така като ги гавиш. Това не е точно са... космия, козина. Даже. Е, също откъде? Ски. Получих като направо много, много приятно чувство получих с този кожух. Може би, защото е на сам, добре. От мен ще бе. Май трябва да му го подариш. А, не. Аз предлагам да ми го стави тази вечер да спас него. Инспирира тайски живот. Изтанцувай го. Айде, за мен. Тайски живот, сладък живот. Така си го караме ни, танче. Падай на не, с този кожух на колене никога не пада. С този кожух мога само... От високо гледаш. Късам на две и... Значи липсват и само куфара с инструментите, дето... Ай, стига с този куфар, че във Фейсбук много въпроси за куфари. Турни. Много ластици разтегат. Много ластици, куфари. Куфара всичко. Графика му е пълен. Аз ще отдаля някакъв опър. Перли на гърба. Топър! Перли. Имаш на гърба. Перли. Чакай. А ти да не си го сложил на обратно. Ето ги. Не. В смисъл това да не ти да трябва да отпред. Не. Баш си отзад. Мироден, според мен, ако имаше такъв кожух и ти щеше Николета да познае. Свали. Ако трябва ти и там да заграваш първо да направим един дуел, тогава свалям. Иначе безбойно го свалям. Значи, само на алманах се сведе. Той ти си скъси крака като мене. Може на алманах, да. Иначе не. Погледам. А може с жените да на дуел да отида, защото после сме равностойни. Сам дължата дух ни къцка съм вестник. Аз на това, дето ти отиде с едно такова, запомни всички плочки, аз до вечерта щех. Нали си от интелигенцията? Да, ама не помна нищо. Не помниш. Нищо не помня. Ясно. Само глупости.